Добро утро, Бургас! Във вторник е днес, втория ден от работната седмица, който отново ще бъде много горещ. 25 юли с много високи температури, рекордни в някои области в страната. В три области на България за първи път е обявен червен код за България. И това са областите Плевен, Велико Търново и Русе, като там се посочват максимални температури над 42 градуса. И в останалата част от страната има обявени кодове, оранжев код в по-централната част, така леко на запад и основно на изток, жълт код за малко по-хладно време, оранжев и жълт код. Няма да изреждам областите. Над Черноморието слънчево, ще духа умерен от югоизточен вятър в северните райони, 27 градуса максимални температури. А тук при нас в района на Бургас 33 градуса максимални температури, които за нас също се усещат много горещи. Така че пригответе се днес, не излизайте след 11 до 18 часа вечерта. Е много горещо, дори след 18, по-добре е в този ден, който се дава наистина горещ, да останем вкъщи, като след това се очаква на следващия ден, в сряда, отново горещо време, но бури, гръмотевици, мълни, градушки в някои райони от страната, които пък ще доведат по-хладно време и най-после малко ще се разхладим. Тази сутрин в студиото очакваме Димо Бенев. Той е специалист по здравословно и спортно хранене, организатор на спортни прояви, професионален фитнес инструктор. Основно за здравословното и спортно хранене ще го разпитам тази сутрин. Типичното за лятото, грешките, които допускаме, когато се стремим бързо да свалим килограми, кои са наистина здравословните храни, каква е разликата между здравословно и спортно хранене, както и спортните прояви, които организира той през това лято. Сега започвам с прегледа на печата. Вестник 24 часа имаме днес, като водещото заглавие е от образованието и промените там. Ваканцията без домашни. Министърът ги забрани. Добра новина за учениците. Проект на МОН за поправка в наредба. Учители казват, това е добре, тези промени са добре. Учениците са претоварени, намаляват текущите изпитвания. Защо се сриват оценките обаче след четвърти клас? Как учат децата? Защо в крайна сметка изостава запомненето и мисленето? Още промени. От любимия учител децата се изправят пред 10 непознати. Отговорът на Ваня Кастрева след поредните лоши резултати. На страница 2 и 3 разгръщам, цялото вътрешно портфолио е посветено именно на тези промени. Учители дават по 30 задачи за решаване през ваканцията с заплаха за двойка. Спират ги. Ако децата настояват да учат и през почивката си, педагозите ще ги насочат кое да преговорят. Намаляват текущите изпитвания. Изобщо шапка на тояга, бих казала. Аз, въпреки лошите резултати, все по-големи облекчения за учениците, все по-малко изисквания към тях. И причините можете да прочетете от този голям анализ. За децата преходът от четвърти към пети клас е психологическа бариера. След любимия учител пред тях застават 10 непознати. Отново психологически бариери, проблеми. И аз като една лелка тук да кажа, нас едно време кой ни питаше какви психологически проблеми имаме и защо бяхме длъжни да си знаем уроците, да си пишем домашните. И в крайна сметка българското образование беше едно от най-добрите в Европа. И пак казвам, голям анализ, който установява предложенията за промени и за това как да накараме децата да учат. Тук всъщност едно от предложенията е, ако децата настоявали да учат, тогава
педагозите да ги насочват какво да учат през ваканциите. Ако не настояват обаче, ако искат само да си чатят по телефоните, по устройствата и да се занимават с това, което искат, трябва да ги оставим на спокойствие, сякаш до сега малко им беше стоянето на телефоните и устройствата. Възстановяват експертния съвет по религия към Министерството на образованието и науката. Един куп промени, които предстоят, дали ще са за добро, може би ще си проличи от следващите матури. Връщам се към първа страница, за да прочетем още теми. Разбира се, голямата тема сега, да стане ли 24 май национален празник? И отново на жаргона на лелките да кажа, кусур ни беше сега националния ни празник, сякаш си нямаме достатъчно проблеми. И сякаш наистина управляващите по върховете се чудят как още повече да разделят българското общество, как да му намерят дъвка за социалните мрежи, та да дъвчем една и съща тема сега. Та отново да се сблъскаме всички. Ма 3 март ли да е националния? Ма 24 май ли да е? Естествено, че и за двете дати има и за, и против. И двете дати не са съвършени. Но сега ли му беше времето да се занимаваме с националния ни празник? Сега ли му беше времето да дискутираме, да се чудим и отново да се разделяме по още една тема. Една друга тревожна тема, която е за всички, но за абсолютно всички на тази земя. Изпитата вода наклони земната ос с 79 см. Ново научно изследване показва, че това влияе и върху промените в климата на 20 и 21 страница. Да, наистина, много милиарди сме вече на тази земя и ставаме все повече не благодарение на бялата раса. Наистина, милиарди хора живеят на планетата, водата все повече не достига и по тази причина земната ос се накланя още повече. 79 см в космически мащаб, това е изключително много. Та това била една от причините за бързите климатични промени, които настъпват, а всички тези резки промени в температурите, тези жеги, рязко падане, гръмотевици, мълнии и всякакви резки атмосферни явления, които ние наричаме опасни метеорологични явления, в крайна сметка имат своите причини и те основно са в човечеството. Малко по-надолу, ударният редизайн на Конституцията. Ще счупи ли или слепи държавата? Сега пък, всъщност темата не е от сега, но така отново ни се поставя, пак като дъвка, отдавна с това се занимават така повечето колеги. Ще се счупи ли, няма ли да се счупи? Ама слепиха ли го, не го ли залепиха? Ама до кога го залепиха? Ами просто нека да работят да най-вече по бюджета, да направят необходимите промени, да направят необходимите наистина наредби, закони, които да доведат до по-добър живот в България. Националния, всъщност, плана за устойчивост и развитие да бъде усвоен правилно. А не да се чудим дали ще се счупи, като ни поставят на дневен ред теми, като 3 март или 24 май да е националния празник. Кусур ни е сега да го решаваме. Отвръщам, отгръщам на страница последна, 32 на 24 часа, като поглеждаме към филмите на годината. Барбенхаймер със световен рекорд по приходи. Барби и Опенхаймер, та от двете заглавия, които нямат нищо общо помежду си, Барбенхаймер със световен рекорд по приходи, излизането в един и същи ден на двата най-очаквани филма за 2023-та породи много колажи, като този е един от най-красноречивите. Барби и Опенхаймер. Барби с прическа като гъбата след ядрена бомба.
Това е всъщност сцена от само от Барби, а ето този колаж показва така връзката, завръзката между двата филма, които са най-касовите в момента и които нямат ама абсолютно нищо помежду си и отново показват крайностите на човечеството. От едната страна дивотията Барби, от другата страна дивотията с ядреното оръжие. Барби с прическа като гъбата след ядрената бомба, като символ на двата филма. Ето, това е човечеството в момента. Двата филма излязоха на една дата, 21 юли. Лентата за куклата обаче би тази за атомната бомба почти двойно. Барбенхаймер е общото заглавие на филмите Барби и Опенхаймер, които излязоха едновременно със световна премиера на 21 юли. Изчупиха рекорда за най-голям бокс офис. За първи път двата филма едновременно минават над 100 милиона за първата седмица. Филмът за световно известната кукла Барби и приятели Кен вече оглави класацията по приходи за годината с 337 милиона долара. Интересът към двете продукции у нас също е огромен, като киносалоните са пълни, дори и на късните прожекции. А специално за Барби някои от киноманите се обличат в розово. И тук още любопитни снимки, свързани с двете световни премиери. Кът си стана на 60, гледай ти, майка ти Вапцаров ще празнува юбилея си в гръцката си къща с многолюдната си челяд. Той има трима синове. На здраве, Къци! Сашо Диков не се примирява с лъжата и е влюбен в морето от 20 години и той е рожденник. От 20 години празнува рождения си ден на морето. Първо беше само с дъщерята, после компанията се разшири с внуците и баща Емилиан. Щастлив е популярният журналист, когато зрителите уважават и обичат заради пословичната му непримиримост с фалша и несправедливостта. И тук още рожденници, а малко по-надолу четем, че български бенд ще бъде на една сцена с Цеца Величкович в Бургас. Дългоочаквания концерт, огромни вълнения за този концерт в Бургас. Цеца Величкович ще направи първия си голям концерт в Бургас. Събитието е само след броени дни на 29 юли, а сцената ще бъде издигната на Морска гара, разбира се. Сръбската звезда сама е поискала преди нея, пред публиката, да излезе голям бенд, който да вдигне градуса на настроението. Насред Морската гара за закупилите ви билети ще има поставени маси, както се случи на концертите на Никос Вертис в София, където зрителите имаха на разположение и кетеринг. Еми то на Морска гара отдавна си е така, да не би да си мислят софиянци, че са ни изпревалили. Всякакви удобства и всякакви изкушения предлага пространството около Морска гара и най-вече това, което софиянци могат само да си мечтаят, а именно прекрасната морска гледка. Цеца Величкович на брега на морето в Бургас. И това е от прегледа на печата. Останете с нас малко, очакваме студиото, госта ни Димо Бенев, специалист по здравословно и спортно хранене, организатор на различни спортни прояви, както и професионален фитнес треньор. За много интересни неща ще си говорим с него. Продължаваме. Добро утро, Бургас. Продължава, както вече ви казах, много полезни ще се опитаме да бъдем тази сутрин с специалиста по здравословно и спортно хранене Димо Бенев. Той е професионален фитнес инструктор, организатор на спортни прояви, но основно на храненето и нашето поведение относно нашето здраве ще обърнем внимание тази сутрин. Нали така, господин Бенев? Точно така. Здравейте. Благодаря ви за поканата. Винаги ми е много приятно, когато съм в това студио. Оказва се, че всъщност храненето е едно от най-важните неща в лятото и жегите за нашето здраве и за нашата спортна форма. Ами да, разбира се, храненето по принцип във всеки един сезон е много важно, защото както
автомобила си, нали, аз обичам да опростявам, като давам този пример, за да ме разберат повече хора по-лесно. Както автомобила си, когато го караме особено по-дълго, трябва да го заредим с гориво, трябва да му сложим, да се убедим, че маслото му е на достатъчното ниво, трябва антифриза, всички течности да са на лице, също и с нашето тяло. Абсолютно същото е. Храната, хранителните вещества са горивото, някои от тях са маслото, а антифриза е водата и нужните електролити. Така че без тези неща, нашата кола, ако я оставим без тях и стигнат до критичен минимум, тя просто ще откаже и ще се развали. Същото и с нашето тяло, само че нашето тяло е доста по-адаптивен механизъм и той е на много по-високо ниво, отколкото една кола, така че той може да включи различни адаптационни процеси, които са за кризисни ситуации и да отложи разбиването и разпадането ни във времето, но това пък се дължи на, а това пък може да причини много сериозни здравословни проблеми. Това исках да попитам, все пак добре ли е да чакаме до там, да изпаднем в някаква кризисна ситуация, за да се сетим, че тялото ни алармира за нещо и нещо му липсва? Разбира се, че не е нужно да достигаме до този момент. И в това отношение всеки сезон си има своите особености. В случая тук говорим за лятото. И то не е просто за лятото, за едни жеги, да. И за днес, например, червени, оранжеви кодове. Наистина много екстремно високи температури. Така че да погледнем наистина какво е специфичното за такова едно време. Как се отразява на тялото ни? Лятото има много сериозни специфики, особено това най-горещото лято. Първата най-ключова специфика в този сезон е течностите. Загубата на течности може да се случи по най-елементарния начин. Примерно, аз до сега, докато дойрах до студиото, съм ходил пеш около километър и нещо. Все още не е най-горещата част от денонощието, но се изпотих, буквално плувнах в пот за километър и нещо бързо ходене, стегнато ходене. Ако човек се налага да прекара повече време в тази жега, могат да се отделят страшно много течности от елементарни житейски дейности. Тези течности трябва да бъдат наваксани. Просто няма как да съществуваме без тези течности. Нашето тяло е много голям процент вода. Водата е важна за всички процеси, за всички телесни механизми. Тоест, ние трябва да сме сигурни, че постоянно през деня в нашето тяло постъпва адекватното количество вода. Тук вече идва и другия ключов момент, че само водата не е достатъчна, понеже тялото ни има нужда от тази вода, за да вземе необходимите електролити. Това са минералите, които ни трябват за всички процеси, за всички житейски жизнени процеси. И без тези вещества, нашето тяло не може да функционира правилно. Затова ние приемаме вода. Когато обаче е на лице активно потоотделяне, активно изразходване на калории, както при продължителното ходене, както при тренировка в жегата. Да, при някакви фитнес занимания. Да, фитнес занимания, бягане, колоездене, каквото и да е в жега, физически труд също. Ние отделяме повече от тези електролити с пота. Имаме нужда да ги наваксаме. И затова само чистата вода в повечето случаи не ни върши работа, освен ако не е много, много, много силно минерализирана, но това няма как, няма такава вода в природата. Много трудно има, много рядко има. Затова е необходимо да добавим и електролити при интензивно, обилно потоотделяне и физическа работа. И как да ги добави? Единият вариант е по естествен път, като консумираме килограми плодове и зеленчуци, които в съвремието ни в повечето случаи са и много бедни на тези вещества, понеже индустриалното гледане на плодове и зеленчуци много ги усъкътява в това отношение. Точно така. И основният електролит е солта. Той е един от най-важните електролити. Така че да добавяме и сол, повече сол в храната. Да, това не е по принцип е вредна солта, но сега в тези жеги се оказва, че тя е особено необходима и може малко по-солено да си позволи. Точно така. Солта, както всяко нещо, е вредна, ако е в много по-високо количество, отколкото имаме нужда. Само че в тези жеги, при това обилно потоотделяне, ние имаме нужда от повече сол, защото тя просто се отделя чрез пота и ние няма как да я наваксаме, ако не я добавим. Това е практическия начин чрез храна, но това е много трудно да се случи. Повечето хора просто няма как да,
да ядат тези огромни количества зеленчуци. И пак ви казвам, не се знае. Тези зеленчуци просто какво в повечето съдържат? Случаи да, не съдържат тези вещества. Нали, не са само и зеленчуците. И другите хранителни продукти съдържат в някакво количество електролити, но ако човек реши да си ги доставя само с храна, трябва просто много време да отдели, да се ограмотява, да чете, да учи, да знае тази ядка какво има това. Повечето, че да ги съчетава. Да. Повечето от нас, дори аз признавам си, не съм се фокусирал до толкова, че да си набавям електролитите от такива неща, защото в наши дни е много по-лесно. Има различни формули такива, има ги разтворими, има ги на прах, има ги... Хранителни добавки. Хранителни добавки, да, във всякакви варианти. Има ги на прахчета в аптеката, различни, нали, те ги изписват при, да речем, разстройство, обезводняване, такива неща, хората да ги пият, за да могат да си възстановят точно тези електролити. И те всъщност съдържат електролити. Да, те съдържат електролити, съдържат магнезия, съдържат сол, съдържат калий, натрий, нали, всичките тези неща, които ни трябват. И колкото повече отделяме, толкова повече трябва да приемаме. Тоест, няма универсално количество. Нали, някой казва, трябва да приемаш толкова милиграма на ден от тези електролити. Ти трябва да приемаш толкова, обаче човека, който е цял ден на офис, в офис на климатик, толкова ли трябва да приеме, колкото човека, който работи на строеж? Примерно, абсолютно естествено, не, че няма да е същото. Човек, който работи на строеж, трябва да приеме 10 пъти повече. И човек трябва това да го съобрази това нещо. И това е първия ключов момент. Водата и електролитите. Ако хората искат да направят някакъв резултат в тренировката или да тренират безопасно, най-малкото да тренират безопасно в тези жеги, трябва да консумират някакъв вид електролити и течности. Ако не знаят как, има много информация в мрежата, могат да намерят, да четат. Ако пък не им се търси, да си намерят един авторитет, някой треньор, някой специалист по хранене, нутриционист. Всеки в България е малка... Да се доверят. Да. А за водата можем ли да кажем обаче, ето за електролитите, не можем да кажем какво количество точно, то е индивидуално, според типа човек, някои се изпотяват повече, да. Или пък начина на живот, който се води, но водата можем ли да кажем колко е добре да се пие, защото и прекалено много вода също не било хубаво. Точно така е. Същото важи и при водата. Значи, ако е много интензивна тренировката, ако е много продължителна, ако сме много време, нали, на жега и така нататък в движение, нормално е да е повече вода. Но ако е прекалено повече вода, става един така на разговорен език казано процес на измиване на електролитите. Т.е. вода без електролити причинява отделяне на електролитите чрез същата тази вода от организма и в един момент оставаме обратен без електролити. Ефект. Да, обратен ефект. Един от най-използваните методи за натурална диуреза в културизма, в бодибилдинга, в такива спортове, където иска човек да е тотално изчистен, да може да няма вода, да се вижда всяка една фибра. Един от най-използваните методи в съвременния бодибилдинг, това е с много-много литри вода, изпиване на много литри вода. И хората пият, някои културисти и по 20-30 литра изпиват на ден. По този начин измиват електролитите, тялото почва да освобождава излишната вода, понеже тя му буквално го дави и, нали, се причинява едно дехидратиране. И човек пие постоянно вода, а е постоянно дехидратиран. Това е най-добрият начин, така казано, да се дехидратираш, като препиваш с вода. Но никак не се препоръчва за, не, за нас, не, обикновените, не, не, хора. В никакъв случай. Това е много опасно, много, много натоварва бъбреците. Да. И наистина става обратният ефект. Аз познавам много такива хора, които казват, тренирах, правих тежка тренировка, дълга тренировка и почнаха крампи, почнаха проблеми. Викам, добре, вода, много вода, много, много. Капих 10 литра, викам, как така бе, човек? Не, говорим за часове наред тренировки, да, по триатлон, по ултрамаратони, дълго колоездене, дълго бягане. Тежки тренировки. Да, и човека в един момент казва, че той се е дехидратирал по естествен път, препивайки с вода. И аз му казвам, добре, електролити. И в следващия момент да гледат умно, ма как електролити, нали, какво значи това? Въобще не е приемал електролити. И в един момент просто той се е само дехидратирал, прецакал. И така че водата трябва да има един минимум, според мен, от минимум 2-3 литра чиста вода в тези жеги. Минимум 2-3 литра, в зависимост от килограмите на човека и живота му. След това вече са сокове, кисели млека, всякакви такива неща, които са бонус към хидратацията. Плодовете, нали, в тях също има вода. Да. Но не можем да ги приемаме тях като основен източник за хидратация.
Чиста вода. Просто добавка на чиста вода през равни интервали през деня. Когато имаш възможност повече, когато нямаш няколко часа без вода, ще изкараш, обаче после ще си наваксаш, но постепенно. Изпиване на голямо количество наведнъж също не е добро. Това пак е прекаляване и пак е сигнал на организма да отделя. И ти просто не печелиш нищо от това да изпиеш литър вода наведнъж, даже напротив става ти дискомфортно на стомаха, на храносмилането и като цяло не е полезно. Тоест идеалният вариант е по-малко, но през целия ден постоянно увлажняване на организма. Точно така. Равномерна хидратация през целия ден, която започва от събуждането. Просто не е задължително да е топла вода, нали, има такива практики, топла вода с лимон и такива неща. Не е задължително, но чашка чиста вода. Просто много хора почват деня си с кафе на гладно. Включително и аз правя това нещо. Но за кафето задължително има чашка 2-3 вода. Да. Задължително. Просто да почне една хидратация от сутринта още, защото цяла нощ си бил без вода. Нали, топличко е в момента, жеги и така нататък. И в един момент ти се събуждаш сутринта, организма по естествен път изхвърля едно количество вода, защото е бил в застой и не е могъл да го направи докато си спал. И най-естественото нещо на света е да хидратираш, да почнеш хидратацията още от сутринта. А повечето хора не го правят това нещо, забързват, влизат в ежедневието и евентуално по обяд се сещат да пият вода, когато са вече дехидратирани. Наистина, никак не знаеме как да се отнасяме с водата, пък да не говорим за електролитите, за които много малко хора изобщо се замислят. И до тук наистина може да обобщим двата основни принципа. 2-3 литра вода на ден минимум. И електролит минимум. Електролити чрез най-простия начин, повече сол или пък с специални хранителни добавки. Даже това е желателно поради бедната ни на такива съставки и храна, храната, която ядем. Искам да попитам и за начин на трениране през лятото, но преди да стигнем до там, нека поговорим още за храненето. Кои са другите грешки, които допускаме през лятото, в тези жеги, с начина си на хранене, който някои хора изобщо не променят, както са се хранили през зимата, или пък променят по погрешен начин. В България конкретно, кои са най-често допусканите грешки? Ами, ако тези хора нищо не променят, а по някакъв начин са си намерили някакъв баланс, това е по-добрия вариант. За съжаление, лятото някои хора променят в така малко грешна насока. Лятото е сезона, в който много хора се сещат, примерно, че не са във форма, че примерно трябва да са в по-добра форма, че трябва да са по-слаби. Най-вече това е проблема, че искат да са по-слаби. За снимките във Фейсбук. За снимките във Фейсбук, морето. Да. И се започва едно гладуване, което правят по вреден начин, защото човек лятото винаги е по естествен път и по-активен, винаги излиза повече, движи се, прави, струва. Обаче в следващия момент се започва едно нездравословно гладуване, което повечето хора ги вкарва в един брутален хранителен дефицит. Тези, които са си навили на пръста, че много бързо ще влязат във форма. И те буквално освирепяват от глад. Стават неадекватни от глад. Организма им влиза в едни такива защитни режими. Това е един голям стрес за него. Много по-често виждаме хора, които припадат буквално от глад по улиците. Това като се съчетае с дехидратацията, става много голям проблем. Разни здравословни проблеми тогава избухват. За съжаление, всевъзможни инфаркти, инсулти и така нататък състояния се обострят. Точно заради това, че човек се е поставил на ръба от глад и от изтощение и от обезводняване. Включително, нали, обезводняването много хора го подценяват въобще като процес, но то може да предизвика такива проблеми. Включително неща от сорта на сгъстяване на кръвта, от сорта на увреждане на ставите дори от обезводняване. Нали, всичките тези неща, органите, промяна на работа на органите. Това в съчетание с
активност, понеже нали, човек отива на плаж, да речем, след това излиза на дискотека, след това друго, подсилва се с кафета, кафетата също повишават дехидратацията, кофеиновите продукти също намаляват кръвната захар. А бирата, когато... също. Бирата, между другото, тя е хем храна, хем течност. Тя много с хора ги спасява, между другото. Бирата ги спасява заради това, че... Затова, че не обичат вода. Те не обичат вода, да. Същевременно не се хранят. Но бирата им доставя едни хранителни вещества. Ще се спрем на нея, между другото, това е много интересен момент в лятното хранене. Но който е твърд фитнес маняк или твърд здравословен маняк, който е решил, че лятото ще го кара леко, няма да еде, няма да пие, няма да пие вода и ще тренира много и ще е много активен в живота, в един момент се стига до проблеми точно от това естество. Рязко падане на кръвната захар, което е много опасно. Хипогликемията е опасно, животно застрашаващо състояние. Обезводняването, съчетано нали, хипогликемия с дехидратация, може да предизвика припадък, може този припадък да предизвика някаква увреда и това вече са сериозни неща. Не е правилно, както си се хранил, да речем, казвам условно 3000 калории на ден, в един момент да почнеш да ядеш по 1000 калории на ден. Това не е правилно. Това е стрес за организма, много голям шок, буквално. И тялото остава без храна. Пак се връщам на примера с колата. Когато не си заредиш колата, тя ще остане на пътя. Обаче нашето тяло е много адаптивен организъм, то той продължава намаля да темпото, намаля темпото. Да. Светват ти лампичките, казват ти не можеш, замайваш се, обаче ти продължаваш. Вкарваш нали, някакви напитки, кафета, енергийни и тем подобни и продължаваш. Насилствено обаче. Да. И в един момент то просто грохва. На много хора, за съжаление, това им се случва лятото. Особено при жените е много често срещано. Защото просто чисто от естетична гледна точка. Да, жените и така, сме по-крайни в това. Са по-крайни в това, а и жените са по-дисциплинирани. Те казват, не, няма да ям повече от това, ще стискам зъби, трябва да изглеждам добре. И това е, тия 10 дена трябва да изглеждам добре. Да. И се стига до тази крайност. И това не е добре. Това, което може да се направи по здравословен начин, лятото, така или иначе организма сам ни подтиква към тези неща. Той сам ни предразполага да ядем по-малко, да имаме по-нисък апетит. Сам ни казва, примерно, че не е желателно да ядем мазни храни, не е желателно да ядем по-тежки за храносмилани храни. Просто той самия ги отхвърля, не ги иска. Тялото ни показва какво да правим. Той иска повече плодове, иска повече зеленчуци, иска повече течности, иска лесно усвоими качествени въглехидрати, каквито са бобови храни, картофи, ориз, пълнозърне с хляб, ако щеш, паста дори. Нали? Това са неща, които не са толкова вредни, колкото ги изкарват, ако внимаваш с количествата. И от протеиновите храни, млечните продукти, риба, някакви по-такива меса, които са по-лесно смилаеми, по-леки, пилешко, пуешко, телешко, свинско дори, но по-сухо, така не толкова мазно. Просто самия ни организъм ни подсказва, че не е желателно да го бомбардираме с такава трудносмилаема храна, която ще му направи живота по-труден. Напротив, по-лека храна, в нормални количества, то така или иначе нашия апетит е по-нисък и по естествен път ще отслабнем от това, че сме и по-активни през лятото. От това, че най-малкото синтеза на витамин D е повишен, ако прекарваме достатъчно време навън, а това нещо не се случва в другите сезони. Витамин D е много важен въобще за много процеси в организма и за хормонална обмяна и в един момент повечето хора живват буквално пролетта и лятото за нов живот, точно заради това, че са станали по-активни, са почнали да се хранят по-малко. Съвременната консуматорска култура предразполага към преяждане. И много спортисти виждаме също... Виждаме ресторантите как са пълни. Точно така. Хората обичат да похапват по време на ваканция. Повечко, да. Повечко, и повечето спортисти дори преяждат. В това число съм и аз. Ние сме по някакъв начин също промити от системата, така да го кажем, че трябва ти още ти трябва. Всъщност с много по-малко ние можем да живеем напълно нормално. Просто ти трябват необходимите вещества, за да няма прекаляване с други. Когато имаш необходимите вещества, когато имаш достатъчен минимум от белтъчини, за да си
възстановиш мускулатурата и тъканите, когато имаш един минимум от мазнини за процесите в тялото, когато имаш въглехидрати до толкова, доколкото да ти функционира добре тялото и мозъка спрямо енергийните ти нужди, ти си напълно обезпечен и нямаш нужда да прекаляваш с някакви хранителни източници. Прекаляването идва тогава, когато си в дефицит от важни вещества, когато не си доставил белтъчините, когато нямаш електролитите, между другото, в много случаи лакомията и големите пристъпи на неистов глад идват заради точно това. Недостатъчно електролити, недостатъчно белтъчини, тялото има нужда да се подхрани и изпраща интензивни сигнали на, чрез мозъка за това, че трябва да ядеш, трябва да ядеш, трябва да ядеш. Бърза енергия. Да, бърза енергия и просто този неистов глад, той е глад за белтъчини, той е глад за електролити, той е глад за качествени въглехидрати. А пък ние се опитваме да го наваксаме с изобилие на бърза храна, която е някъде на разположение и вкусна най-вече, нали? Която хранителната индустрия изпраща към нас. И така. Нека дадем едно примерно меню на лятото или ето... Димо Бенев, как се храни, защото една отлична форма. Как трябва да бъде разпределена храната през деня и какъв тип, примерно закуска, обяд, вечеря, храна трябва да ядем? Ами, благодаря ви. Значи, на първо място трябва храната да е разпределена и изчислена индивидуално спрямо живота на този човек и неговия енергоразход, ако щеш, неговото ежедневие, неговата работа, неговото лично време. Понеже ако на един човек средностатистически му се даде програмата на един супер спортист професионален, примерно, или някакъв човек, който работи свободна професия, разполага с повече време и работата му е да изглежда добре и му се даде програмата на този човек, той може да не може да я изпълни. Затова е на първо място часовете на хранене, количествата на хранене, вида на храната трябва да бъде индивидуално избран за ежедневието на този човек. Пак казах, трябва да му доставя всичките необходими вещества, за да може тялото да функционира нормално. Това са основните хранителни групи, белтъчини, мазнини и въглехидрати. Трябва да са в оптималните количества. Как да ги разпределим през деня? По един много прост начин мога да обясня една работеща стратегия, горе-долу за всички. Белтъчините, нали, има си калкулатори вече много в нета, няма смисъл да обясняваме как се изчисляват, нали, дълго е, но белтъчините да бъдат от около грам и половина до 2 грама, 2 грама и половина на килограм лично тегло за деня, дневната дажба. Като в зависимост вече от натоварването на човека, те варират. Тоест, ако човек има повече физически труд, повече силова тренировка, тялото му е подложено на по-интензивни тренировъчни натоварвания, може да консумира по 2-2 грама и половина белтъчини на килограм тегло. Ако не прави такива физически усилия, ако примерно ходи, да речем, но това е леко натоварване, няма физическа работа, той тогава може да консумира по-в долната граница белтъчини, грам-грам и половина на килограм тегло. Но според... Това като месо какво е? Две кюфтета? Ами, значи, примерно, аз съм 80 килограма, ако трябва да консумирам 2 грама на килограм лично тегло протеини, това са 160 грама протеини за ден. Месо? Около 160 грама белтъчини. В 100 грама месо, така повечето меса, има около 17 до 20 грама в 100 грама месо белтъчини. Говорим в сурово състояние. Да, сега вече става по-ясно. Да, тоест има белтъчини в млечни продукти, в бобови, в ядки, в зърнени култури. Месо, просто са в по-малки количества. Месото е символ за белтъчини, защото е по-концентрирано като съдържание. Но млечните продукти също имат висока концентрация и спокойно може да ги използваме и тях. Това са белтъчините. Мазнините около грам на килограм тегло са абсолютно наложителни, защото те са много важни. Те участват в изграждане на клетки, в процеси, в синтез на хормони. Тоест, ако ние ги нямаме тези суровини, ние няма да можем да сме здрави, няма да може да функционираме. Да. И без мазнини просто не става. Много хора правят грешката. И животински и растителни. Точно така, микс. Не само растителни, защото за някои
процеси, за някои клетки, за някои изграждания трябват животински, за други трябват растителни. И човек е хубаво да има и от двете в диетата си. Като под животински и под растителни визираме възможно по-здравословни такива. Сега не да са маргарини и някакви такива неща. Да, зехтин, едно хубаво краве масло, зехтин, мазнините, които са в месото, мазнините, които са в млечните продукти, те са си качествени и са много добри за нашите цели. Така че по грам на всеки един човек, без значение дали сваля, дали качва, дали поддържа тегло, грам мазнини на ден са просто наложителни, според мен. На килограм. На килограм. Тоест, ако си 80 кг, едни 80 грама мазнини да си ги имаш. Да. Мазнините, те са най-калорични. В 1 грам мазнини има 9 килокалории. Заради това хората изключват първо мазнините, защото така махат най-много калории от режима си. Окей, но когато ги изгубиш, ти вече губиш много, много ценни неща. И вече не си в изгодна позиция, включително и здравословно. Затова е хубаво, ако се намаля нещо от диетата, това да бъдат въглехидратите. Въглехидратите са обаче абсолютно наложителни да присъстват в един минимален грамаж. Защото най-вече мозъка има невероятна нужда от тях. Просто мозъка ни функционира на въглехидрати. И ако можем по някакъв начин да си задействаме тялото без тях, мозъка за много процеси има нужда от тях. И един минимум от въглехидрати трябва да присъства винаги. Пак около грам на килограм тегло е абсолютният минимум, който трябва да имаме в храненето си. И какви въглехидрати да изберем? Примерно плодове, само ако ядем достатъчно ли е? Или трябва и захар нещо малко да има? Плодове някъде само не е достатъчно, защото няма да постигнем чак такова чувство на ситост и на пълнота. Същевременно те са по-бързо разградими, по-бързо се изгарят и нямаме по-продължително усещане за енергия, така да го кажем. Пак е микс, според мен, най-добрият вариант. Да имаме плодове, да имаме захари, да имаме основното ни количество да бъде комплексни въглехидрати. Това са най-така бавните въглехидрати, така да ги кажем, бавно усвоимите. И вече ако целта ни е да отслабваме, да изчистваме или да поддържаме тегло, е хубаво много, много голям превес да бъде дарен на бавните, на така наречените въглехидрати с нисък гликемичен индекс. Къде са те? Да, те са бобовите храни, примерно. Сладки картофи. Картофите обикновените с една идея по-висок гликемичен индекс, но също вършат работа. Ориза, белия ориз, е с висок гликемичен индекс. Той се усвоява все едно като захар. Той е много бърз. Въпреки че много хора го мислят, че е идеалния за диета, сам по себе си белия ориз не е чак толкова добър за отслабване, но съчетан с белтъчини, съчетан с голямо количество зеленчуци, вече този бял ориз ни е част от една смес, която вече има по-нисък гликемичен индекс. Тоест ние можем да го направим по-бавно, усвоим и неговото количество да не е чак толкова определящо за усвояването. Тоест, да речем 50 грама ориз в сухо състояние, го смесваме с обилно количество зеленчуци, с месо и така нататък. Имаме една голяма порция, която ще ни засити, ще ни нахрани добре. Същевременно вътре имаме само 50 грама ориз. Тези въглехидрати са недостатъчни, не са много, няма да избухнат в тялото ни така като бомба калорийна и същевременно ще ни заредят. И ние получаваме всички бонуси от ориза. Вече варианта кафяв ориз, той е доста по-бавно усвоим. Това е вариант. Но той е по-труден за готвене, много хора не го харесват като вкус. Да. Но той е по-добър за консумиране самичък. Другите хубаво неща. Да знаем, че е вариант. Да, елда, страхотно е. Значи българина няма култура да яде елда. Киноа, булгур. Нахут. Нахут, чудесно. Но най-стандартните приети храни за българина като леща, като боб, те са уникални. Ако храносмилането ви ги приема добре, консумирайте ги, има и белтъчини в тях, има и въглехидрати, има си всичко. Те са едни абсолютно пълноценни храни. Човек спокойно може да си се нахрани съвсем нормално с леща или хляб, леща или боб с зеленчуци, малко пълнозърне с хляб, една хубава салата и не е прекалил. Същевременно е добре наяден, нахранен, те имат много фибри и така доста добро чувство на ситост дават. Оказва се толкова много
полезни вещества така доставя на организма по един балансиран начин. Да, наистина, така разбрахме доста за по-балансираното хранене през лятото и как всъщност от нищо не бива напълно да се лишаваме, как трябва да избягваме крайни състояния. Нека погледнем сега и към начина ни на тренировки и там пък с какво може да прекали човек, там какви грешки може да допусне и примерно лятото какво трябва да промени. Ами, тренировките през лятото си имат така едни много основни специфики. Значи, по същия начин както и с храненето, не препоръчвам рязко човек да почне да спортува лятото, нищо да не е пипал, пък в един момент да реши, че ще бяга маратони и така нататък. Постепенно, внимателно, решава, че ще тренира, супер. Постепенно да покачи натоварването, да не почва директно с големи цели, с големи амбиции. Първоначално, постоянството дори само е едно прекрасно начало. Просто всеки ден по-малко да се прави нещо. Да не се изхвърлят с количеството, с натоварването, с темпото. Примерно решава, че ще бяга, обаче почва да се мери с приятеля му, който бяга от години всеки ден. Не е адекватно това нещо и не е здравословно, не е полезно. Много хора не следят такива неща като пулс, като такива показатели. То няма и как да ги следят, нали? Те не са запознати, няма такова устройство. Да, не всеки има такива устройства на ръката. Но в много случаи хората ги имат тези устройства, но нямат знанията какво трябва да правят, въобще нямат идея. И когато попиташ някой, защото той казва, абе, Димо, почнах да тренирам, почнах да бягам често, почнах да спортувам. В началото се чувствах добре, обаче сега имам обратен ефект, чувствам се зле, не ми е комфортно, нали, не мога да спя нощем, чувствам се като премазан, явно нещо не прави както трябва. И аз казвам, добре, сега колко бягаш седмично? И ми казва някаква цифра, която за начинаещ е много висока, нали? Чакай сега, добре, ама как бягаш, нали, какво... Ми, седи си, какво темпо, така, нали, почват се по-одушевяват хората, което е супер. Но му казвам, добре, ти имаш часовник, дай да видим данните от часовника, просто е така чисто информативно какво се е случило седмица назад. И отваряш и виждаш как този човек наистина с воля, с амбиция, с желание е тренирал много здраво и средният му пулс на всичките тези тренировки е бил 160 удара в минута, което е убийствено, което, нали, един спортист високо разряден, той го прави по-рядко, нали, той не тренира така, не си позволява да тренира така повече пъти, а примерно с това си изкарва хляба. Е някакъв човек, който е до оня ден е седял на дивана, сега изведнъж тренира с 160 пулс всеки ден. Аз му казвам, братле, просто напълно нормално е ти да се чувстваш зле, защото сърцето ти е брутално претренирано, сърцето ти е преуморено. Същевременно този висок пулс е индикация на обща умора на цялото тяло. Всички органи и системи са преуморени. Опорно-двигателният апарат е преуморен. И викам, това, което следва, почват контузии по опорно-двигателния апарат, защото тялото ни, както казах, е една прекрасна адаптивна машина. То ще продължи да се движи, но и така и ще ни спре. В един момент просто ще намери начин да ни спре и нещо ще почне да сдава багажа, ще почне да ни боли. Болката е от първите сигнали, нали, че нещо не е както трябва. Но човек потиска болката. В един момент с воля, с характер, с желание, дали с медикаменти, нали, хората ползват обезболяващи, и ако това е друга тема. Те са много вредни. Отказва да слуша сигналите. Той отказва да слуша сигналите. Ще си намаже с мазило, ще глътне аспирини, ще вземе нещо и пак ще отиде да бяга с пулс 160. И в един момент просто наистина ще се скапе. И това нещо не трябва да се случва. Трябва да има умереност. Умереност в подхода. Значи за любители, за хора, които няма да ходят по състезания, няма да правят някакви супер резки резултати. А това са повечето хора всъщност. Дори и повечето хора, които се състезават, пак влизат в това число. Препоръчвам не повече от 10% от тренировките им, седмично да речем, да бъдат с висок интензитет. Другите да бъдат леки, спокойни, да се набляга на техниката, да се набляга на приятното чувство, да се набляга на загрявка, да се набляга на добро раздвижване, на разтягане, на всякакви такива здравословни неща с здравословни ползи. Като се бяга, да се бяга бавно, да се бяга леко, да се бяга с чувство на лекота, да меко и леко и спокойно, а не усещаш ли, че
страшно много се задъхваш, че едва ми си вземаш въздух, че ти гърми главата, ушите ти плющат, не мога да си кажеш името, деца вика по 10 минути след това. Нещо не е както трябва. Със сигурност не е както трябва. Това са индикации, че пулсът ти е много висок, че натоварването ти е прекалено голямо. Не е хубаво по този начин да се покачва натоварване, не е хубаво по този начин да се тренира. Ако някой има по-големи цели, дори да е любител, е хубаво да се консултира с тренер. Просто да се консултира с хора, които разбират. И тук вече не случайно казвам с тренер, с квалифициран човек, а не с човек, който е по-напреднал, който тренирано е по-напреднал и така нататък, защото в много случаи тези хора дават най-грешните съвети. Нищо лошо нямам против тях и аз съм взимал полезни съвети от такива хора, но в много случаи това са хора, които не са по-различни като знания от начинаещия, просто са били много настоятелни в това да напредват, нали, дори на цената на това да съсипват тялото си. Но те нямат методическите познания, те нямат познанията за тялото, за физиологията, за спорта, които има един квалифициран тренер. Така че по-добре с един квалифициран тренер човек да се консултира, да разбере наистина как се случват нещата и да го слуша, естествено, сега не да, само да вземе пожелателно, отколкото да правят свободни съчинения, които могат да им се отразят зле на здравето. Но това говорим за хората с по-високи цели, с по-високи амбиции, които искат, нали, някакво невероятно развитие. Не казвам, че и хората с по-ниски амбиции, по-ниски цели също не е хубаво да го направят. Хубаво е, прекрасно е, но те могат и сами да се справят. Те могат съвсем спокойно, но с една мекота и лекота в подхода, без изнасилване на нищо. Просто да. По-спокойно. Както каза преди малко, да изпитва човек удоволствие от това, което прави. Да, удоволствие и не прекаленото усещане за усилие. Защото за някои хора удоволствието е това да се измъчат до краен предел. Това е окей. Но това трябва да се прави, има си неговата градивна роля, градивно място, но то трябва да се прави по-рядко, за да може наистина да е градивно. Почне ли това да се случва на всяка тренировка? Почне ли това да става начин на живот, начин на трениране, система? Това нещо няма да доведе до добро. И каквито и хранителни добавки да вземем, каквито и процедури да отидем, на който и терапевт няма да ни оправи, защото ние не махаме причинителя на това нещо. Ние само правим така, че да заглушим симптомите. Както се едно, пак давам примера с колата, защото е по-лесен, светва ни лампичката, че нещо не е развалено в двигателя и ние да отидем на сервиза да ни изключи лампата. Същото е с обезболяващото, същото е с всичките тия неща. Да отидеш при терапевта, той е на момента да ти отпусне примерно мястото и пак да отидеш да го щупиш. Нали? Много ти благодаря. Наистина прекрасни съвети, много точни, много балансирани, но все пак трябва да вървим към финал на нашия разговор, а ето спомена за обезболяващите. Само няколко думи за това, защо са толкова вредни и защо да не ги използваме. Тези така широко рекламирани кремчета, всякакви балсами. Първо място за обезболяващите, най-вредното нещо е точно това, което обясних с сервиза примера. Те изключват болката, а болката е важен индикатор. А болката, тя ни пази. И ако я изключим чрез тях, ние просто нямаме шанс да чуем, когато тя стане по-голяма и можем да си навредим, да се стигне до по-голяма травма. Тя е важен индикатор. Ако човек наистина иска да е толкова екстремен, да стиска зъби, да се бори, не се заглушава и болката. Слушай, бори се с нея. Опитай да я претъпиш по естествен път. И ако не ти се получава и тя се засилва, значи, че наистина е сериозна и си на грешен път и е хубаво да си починеш. Хубаво е да отидеш при кинезитерапевта и да го послушаш, примерно, като ти каже, абе, нали, нямаш мобилност, поразтягай малко повече. Прави такива упражнения, направи силова тренировка, нали, почини си повече време между тренировките, може би тренираш достатъчно, нали, доста тежко. Тази болка на първо място ние е хубаво да си я слушаме. Другото нещо, всяко едно обезболяващо има някакви странични ефекти. Дори да е мазило приемано през кожата, толкова е в прекалено големи количества, пак се отразява и на тялото ни, на органите. Тези, които се приемат през устата, те са много вредни за стомаха и за червата. Прецакват ни храносмилането. Оттам, като си нарушим храносмилането, всичко в тялото се нарушава. Храносмилането е едно от най-важните неща в живота. Ние като го прецакаме по този начин, ние вече нямаме шанс за качествен здравословен живот.
по много други начини влияят, ако се употребяват системно, а изтъняват кръвоносните съдове. Имал съм случай, аз съм също бил от хората, които са заупотребявали системно с обезболяващи, когато съм се занимавал с силови спортове. Имал съм случай на буквално скъсване, гръмване на много кръвоносни съдове, поради това, че има повишено налягане, голямо ниво на усилия много често, същевременно тези съдове са изтънели. И в един момент те просто не издържат и гръмват. И направо има скъсване. Единия ми крак целия беше подут зверски, от това, че беше целия в кръвоизливи от скъсани кръвоносни съдове. Това беше един месец принудителна почивка за мен, където ми беше трудно да отида дори до туалетната, защото когато кръвта тръгне, тези кръвоносни съдове са скъсани, болката е неописуема. Така че не трябва да се стига до там. Само нещо ще вметна много бързо за тренировките през лятото. Ако можете, тренирайте в хладното време. Станете рано, тренирайте сутрин на прохлада. Не си го причинявайте това нещо, да тренирате в жегата. Вече 9-10 часа, по обяд, ранния след обяд. Ужасно е. Това е вредно, опасно, не го правете. Дори да си сложите шапка, дори да сложите слънцезащита, дори да пиете достатъчно течности, тогава е опасно. Просто тогава трябва тялото да е много хубаво адаптирано, това нещо не става тук така. Имайте предвид производителността ви, ще падне много главоломно, дори да сте елитен спортист. Ако сте бягали с едно темпо, един пулс в хладните сезони и искате това директно да го трансформирате в жегата, няма да стане. Пулса ви ще отиде 10, 20, 30 пункта нагоре при същите усилия. Усилията ще са много по-високи, обезводняването настъпва много по-бързо. Всичко е много, много по-трудно в жега. Така че не си го причинявайте. Особено при нас на морето и фактора влага много играе. Да. Така че това е много опасно. При вечер, на по-хладното, или рано сутрин. Нощем, дори нощем да тренира човек е по-добре и рано сутрин, отколкото да прави такива работи през деня. Наложили ви се да тренирате през деня, не го правете на открито, направете го на сянка, направете го на климатик във фитнес залата, окей. Нали? Но тренировката на открито е много полезна, когато се прави в полезното време за това нещо. Прекрасен финал, прекрасен съвет. Наистина ти благодаря, но нека завършим с нещо приятно, с нещо, което оставихме за десерт, а именно бирата. Да. Защо да пием бира през лятото? Защото много хора пък казват, много твои колеги по здравословно хранене, че всъщност бирата, тя не става, не да замени течностите, тя обезводнява. Изобщо и тя не бива много. Така, значи аз първо не искам по никакъв начин да излезе, че препоръчвам на хората да пият бира и че нали, за мен бирата особено е някаква... Особено големи количества. Големи количества, някои... че бирата е супер полезна и че тя е някакъв цяр за всичко. Както твърдят някои мои колеги бегачи, нали, които буквално се наливат с бира. Значи бирата, просто идеята ми беше, че бирата не е чак толкова вредна, колкото я изкарват и не е хубаво да се демонизира. Бирата има доста плюсове. Нали, плюсовете са и, че може да ни снабди с хранителни вещества. Тоест, тя е и храна, и вода в едно, което за лятото е полезно. Сега, тук искам обаче твърдо да отбележа, че говорим за качествената бира. Качествена, истинска бира, която е бира, която е минала през всичките процеси на правене на бира. И говорим за истинска качествена бира. Значи, там имаме едно количество комплексни въглехидрати в бирата, които варират спрямо сорта, спрямо вида бира, спрямо типа. Но те варират от 3 грама до към 7, 8, 10 грама въглехидрати. И при качествените бири, много малък процент от тях са захари, при истинските бири. Тоест това са едни комплексни въглехидрати, които все едно едем хляб, само че го едем във вид на течност, която ни освежава. Качествените бири имат и минерали в тях, което по един начин не действа и като електролит. Това, че са газирани, не действа и по някакъв начин ободряващо. От друга страна пък, ако се прекалява с количеството, нали, може да ни обърка храносмилането, да ни подуе стомаха, нали, да раздуе стомаха, така че да причини лакомия, нали, понеже хората, които имат проблем да... с това да си съобразят количествата, това е заради разширен стомах. Бирата, това го допълнително го обостря. Така че това са нейните минуси.
Също другото нещо в количествата бира, което не е окей, особено за мъжете, е, че има така наречените фитоестрогени. Това нещо прави така, че да повишиш количествата естроген в тялото си за сметка на тестостерона. Да. И, но тук проблема е, когато са количества. От една-две бири на ден нищо няма да не стане. Говорим, когато се прекалява системно, има хора, които пият литри буквално и това вече не е здравословно. Въпреки, че имам познати и приятели, които го правят и години наред, десетилетия, не са толкова зле хората, но тренират системно и не злоупотребяват с храна. Тоест тази бира не им идва като бонус над храната, тя компенсира, с която да прекалят, а компенсира неща. По-скоро това, че са леко злояди, че не ядат много-много и по някакъв начин те се захранват с тази бира. Чудесно. Нека завършим с бирата, любимата лятна напитка, която наистина не трябва да се отхвърля и да се демонизира, както подчерта Димо Бенев. Но отново, както и за всяко едно нещо, за което говорихме до този момент, без крайности, без прекаляване, а наистина с един баланс и да се търси качествената хубава бира. Да, и за спортуване, и за спортуващи хора, е много по-добре да използват безалкохолна бира. Това е другото нещо. Безалкохолна бира има вкуса, има всичко, но няма алкохол. Тази бира спокойно може да се пие по време на продължителна тренировка, за да се захраниш. Също и на състезание и въобще по никакъв начин не може да те сбърка. Няма да те замая, няма да те опияни, няма да предизвика или да поддържа алкохолна зависимост, ако имаш такава предразположеност. А напротив, тя просто ще те освежава. Да, и е някаква течност, която... Да, но пак казваме качествената безалкохолна бира, защото има много имитационни продукти на пазара. За съжаление, както във всяко едно нещо. Да. Много ти благодаря. На мен лично ми беше изключително интересно, изключително ценни неща. Чух и разбрах, надявам се за всички хора да е така. Димо Бенев, специалист по здравословно и спортно хранене. Наистина, ако държите на здравето си на първо място и след това на добрата си форма, на начина по който изглеждате, потърсете специалист. Дори една-две консултации ще ви бъдат много полезни, защото има важни детайли, защото има важни подробности, които всъщност не са толкова трудни. Обаче, ако ги спазваме, ще променим напълно качеството си на живот. Много успех ти пожелавам. Не остана време да говорим за спортните прояви, които организираш ти и твоите колеги, но това ще го оставим за наесен. Да. За наесен, живот и здраве. Мисля, че сега обърнахме внимание на по-важните неща. Как да живеем по-добре и качествено, да се храним и да тренираме през лятото. Много успех ти пожелавам. Благодаря много. Останете с нас. Ние продължаваме с по-любопитното и по-интересното от света на спорта. Есмера Ибриам ще бъде тук след малко. Добро утро, Бургас, продължава с по-любопитното и интересното, не само от света на спорта. Здравей, Смерай! Здравейте. Започваме с футболен клуб Нефтохимик, за съжаление, с първа загуба в контрола. Да, Нефтохимик изигра първата си контрола като гост на футболен клуб Септември Тервел. Домакините, които се състезават в Северо-Източна Б група, победиха с 4-3. Головете за Нефтохимик отбелязаха Михаил Мирошник, Светослав Славов от Дуспа и Алекс Димитров, като следващата контрола на мъжкия отбор е на 29-ти срещу футболен клуб Созопол. На арена Созопол ще се изиграе матча, така че ще видим какво ще направят футболистите на Нефтохимик. А пък знаем, тук сме в региона и тези матчове са ни приоритет, така да кажем. Така че ще може да кажем какво се е случило. Дано да имат успех. Продължаваме с футбол, само че от Париж Сен-Жермен, които са приели рекордна оферта от футболист за 300 милиона лева. За кого?
Тоест за футболист, да, са приели рекордната оферта 300 милиона евро Пари Сен-Жермен за суперзвездата си Килиан Мбапе от саудитския Ал-Хилал, съобщават всички водещи спортни медии в света. При това положение сега остава самия футболист да бъде убеден за трансфер в Саудитска Арабия. Нещо, което на този етап изглежда трудна задача, но пред алтернативата да седи на резервната скамейка до изтичането на договори се през 2024 година. Все пак преминаването на големия талант на френския футбол в Ал-Хилал не е напълно изключено, като се добави огромната заплата, която ще бъде предложена на Мбапе. Тя се очаква да бъде около 700 милиона евро на година, като в нея са включени рекламните права и сделки покрай евентуалния му трансфер. Футболистът обаче не желая да поднови контракта си с парижани. От клуба са категорични, че няма да го пуснат да се тръгне без пари, като Мбапе не е включен и в предстоящото лятно турне на Пари Сен-Жермен в Азия. Френските шампиони продължават да подозират звездата си, че се е разбрал с Реал Мадрид и ще премине като свободен агент на Бернабео през следващото лято. От кралския клуб до този момент запазват пълно мълчание по казуса Мбапе, обаче нещо, което някои определят като тактика на Флорентино Перес, който знае, че времето работи в полза за испанския грант и Пари Сен-Жермен са тези, които са под напрежение. Ако сделката с Ал-Хилал се осъществи, трансферът на Мбапе ще се превърне в най-скъпия в историята на футбола. Рекордът до тук се държи от Неймар, който през 2017-та премина от Барселона именно в Пари Сен-Жермен за 222 милиона евро. Именно за каталунците се заговори, че ще проведат разговор за Мбапе и ще предложат някои от своите футболисти за размяна, но предвид финансовото състояние на Барселона, подобен трансфер изглежда много малко вероятен на този етап. Наистина да видим какво ще избере, дали ще избере многото пари. Общо заето Саудитска Арабия стана така доста силно първенство. Започнаха да привличат все по-големи звезди. Ами, който плаща? Да, той поръчва обикновено музиката, но да видим поръчва дали те ще изберат, но наистина желанието на Килиан Мбапе, аз смятам, че иска да отиде в Реал Мадрид, но пък толкова много пари, просто не могат да си позволят клубове и не напразно, просто Пари Сен-Жермен, знам, че собствениците им така или иначе са пак от богатите араби, така че те просто се въртят пари, въртят футболисти и могат да си го позволят, разбира се. Да видим наистина какво ще избере. Както казва поговорката. Дали сърцето или парите ще наделят, ще стане ясно. Както казва поговорката, не всичко е пари, но всичко е много-много пари. Или ако не става нещо с пари, става с много пари. По-точно така беше поговорката. Да. Ако не става с пари, ще стане с много пари. А сега се връщаме в Бургас с нещо много атрактивно, а именно с плажния тенис. И още по-атрактивно, когато играят дами. Дамите смаяха господата на плажен тенис в Бургас. С какво точно? Интригуваща надпревара на бургаския плаж по плажен тенис на игрищата, които са дарени от спортното тото преди 2 години, от тогавашното ръководство. Нагледно бяха показани най-готините приеми в този спорт на любителско и професионално ниво, като заключението, че дамите се представиха на доста повече топ ниво от господата. Някой ще си каже кавалерство, но не само. Видимо, порасналите момичета, които излязоха, доказаха, че постоянно работят върху слабостите си и награждат наученото. Бургас има потенциал за големи състезания по плажни спортове. Ние всички го знаем и го виждаме, защото кипи изключителни тренировки както на волейбол, така и на плажен тенис. Имаше варианти да се стартират общи инициативи с тото реализатора, но наистина смяната в Министерството на спорта замразиха това начинание. Но може би нещата ще се получат на по-късно
по-късен етап, но в крайна сметка има защо да се наслаждават господата. Наистина дамите са много-много привлекателни, атрактивни на плажа, когато спортуват, така че има защо да им се наслаждават, както гостите на Бургас, така и любителите на този плажен тенис, но пък лято е, така че какво друго ни остава, освен да се наслаждаваме и да спортуваме. Аз мисля, че друго няма през лятото. Точно така, това беше тема и на предишния ни разговор. Сега поглеждаме към двукратната шампионка от Уимбълдън, Петра Китова, която вдига сватба и то с треньора си. Да, тя вече вдигна сватба с треньора си, жива, нека двамата пазиха събитието в тайна, като за него се разбра ден по-късно от публикация на чешката тенисистка в социалните мрежи. Тя написа: господин и госпожа, 33-годишната Петра в коментар към снимката, на която позираше със своя любим, облечена в семплано много стилна бяла рокля. Сред гостите на венчавката беше бившата номер едно в света на двойки Барбора Стрицова, като Ванек е треньор на Петра от 2016 година. За любовта между двамата се заговори през 2020 година, когато той беше забелязан да нощува в нейния апартамент, а не в семейния дом при тогавашната си съпруга Маркета, от която има две момчета. През 2021 година обаче Квитова официално обяви, че има връзка с Сиржи, а миналата година той подари годежен пръстен по време на нейния любим турнир Уимбълдън. Любовният живот на красивата Петра е доста наситен, като в миналото чешката тенисистка бе сгодена за хокейста Радек Мейдъл, а преди това имаше връзка със своя колега Радек Щепанек, който се разведе пък с тенисистката Николова Едишова заради нея. Въобще е голяма драма с тази тенисистка. По-късно Щепанек да се върна при Никол, като двамата се ожениха по повторно и сега се радват на две деца, така че и тя вече има ново семейство. Пожелаваме успехите на терена, да ги има и в брачния живот и да не се случват тези рокади, защото явно ги обича. Да видим дали ще бъде успешно треньор и състезател, ще стане ясно. Точно така. Важното е да има любов, да има щастие. Сега обаче поглеждаме към ужасните пожари в нашата съседна Гърция. Невероятно бедствие, невероятни жеги, невероятни температури и оттам пожари, които обхващат все по-големи територии, извън контрол е огъня. Сега обаче ще погледнем към историята на едно малко гръцко момче на фона на всичко това, което се случва. Една снимка обикаля социалните мрежи в Гърция, която трогна наистина много хора. И става въпрос за едно момче, което е карало 2 км велосипеда си по черен път под доста голям наклон в планината, за да стигне до пожарникарите, които се борят с огнената стихия. Когато момчето е достигнало до тях, се е обърнало с думите: благодаря ви, че изгасихте огъня, дойдох да ви донеса малко студена вода да се разхладите. Като снимката е направена от пожарникара Михалис Лулис, а неговият коментар е, че има надежда за страната ни. Наистина, детето е на видима възраст, може би около 5-6 години. 5-6 години. 5-6 годишно, да. Точно така, с едно много малко колело. И аз нямам думи какво повече да кажа, освен респект, както за пожарникарите, така и за това дете. Това са истинските хора. Докато те се опитват да спасят живота, то мисли за тях и им носи студена вода. Наистина, изключителна много история. Много трогателна история, много докосваща.
можем само да завършим Бог да е с хората, които бедстват в пожари. Балканите са обхванати от пожари. Всъщност пожари има във всички страни, които има високи температурни рекорди. И още веднъж призив за повече внимание. Днес температурите в много райони от страната ще надхвърлят 40 градуса. Горещо ще бъде и при нас. При нас също имаше тежки пожари. В Пловдив горяха много пожари. Моля ви, внимавайте поне, освен слънцето, да не изгаряме и ние. Да, какво земята. Да говорим и за ветрен, знаем квартала, който Банево, пожара... вече един след друг. Така че наистина е много важно тези цигари да не се хвърлят насякъде, защото буквално всичко изгаря за секунди и много е горещо. Много бързо се възпламенява. Много, да, така че наистина трябва много да се внимава. С това ще завършим Да, една история. Като аз лично, знаете, че обръщам доста внимание на Япония, защото така много ми съм впечатлена. Много интересно, различно място от нашето. Да, тази страна. Като, разбира се, японците пуснаха къща, която се строи за 2 часа, издържа над 300 години и цената е само 4000 лева. Което е наистина много интересно. Японската компания Japan Dome House се занимава със строителство на куполни къщи от полипропилен от близо 15 години, но пък интересът към тях се появява след земетресението 7 степен по Рихтер в Япония през 2016 година. Удивителното е, че след него комплексът Aso Farm One, състояща от 480 куполни къщи от полипропилен, остава абсолютно непокътнат. Подобни жилища имат редица предимства, като основното е бързото строителство и въвеждане в експлоатация. За изграждането на един куполен имот отиват около 2 часа, както казахме по-горе. Блоковите от полипропилен се обработват с огнеопорна течност, след това се режат отвори за врати и за прозорци. Получената конструкция се шпакова, куполовидната форма не е избрана случайно, учени гарантират, че точно тя ще издържи и най-силното земетресение. Сега по-интересното обаче, че подобни къщи ще се започнат да се строят скоро и в България. Така че наистина е много интересно да видим дали ще се случи. Но на... И дали българите ще възприемат такива къщи, но лично за мен. И дали ще няма да се по българи нещо и видиш, нашите ни издържат. Тук винаги при нас... И освен за 2 часа да станат за 2 месеца и така, т.е. има доста неща, които можем да развием, но пък ще ние на всичко можем да видим сметката, дори на японските технологии. Но наистина звучи изключително обнадеждаващо за човечеството. Тук пък припомняме ужасяващите земетресения в Турция, хилядите загинали. Представям си наистина за тях каква новина е това и как биха могли там да се приложат. Наистина дано човечеството възприеме по-скоро тези безопасни модели на начин на живот, тъй като виждаме, че бедствията по света стават все по-екстремни. И затова сме виновни, разбира се, ние хората. Точно така. Така се разделяме тази сутрин. Утре още интересни истории, още интересни гости. Бъдете с нас точно в 8. Довиждане!